Велик ден. За мен е най-светлия празник, защото нашия Господ са го мъчили по най-отвратителния начин. Тръни му забивали в главата, пирони в ръцете, вързали го на дървото на кръста да го носи. И когато всички са отрекли от него, всички, и изведнъж се покава отгоре и казва ту-ту. Даже накарал Тома неверник, кажи, поне много дупки. Той не вярва от пироните. Казал, добре, избери си една, мушни си пръста да види, че има, но само в една, сега няма да ме мушиш нали, по цялото тяло. Някакси това е толкова валидно и за нашите нрави, че аз този празник ми е някакси най-хубавото, което може да се случи.